Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Защо в Столичния общински съвет завляха искания за оставки? Говори общинският съветник от Синя София, професор Вили Лилков и още. Мариците ще получат 1 милиард лева за рекултивация и какво от това? Питаме енергийният експерт Таско Арменков, а на финала. Здравните и политическите норми в държавата ще обсъдим с доктор Цветеслава Гълбова. Лопова. Време да започваме. Синя София стана Синя България. Защо? Говори професор Вили Лилков. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Професоре, защо влизате в битката за парламента? Това е логиката на развитието на Синя София. Ако си спомняте, на местните избори сформирахме коалиция Синя София, влязохме в Общинския съвет, направихме една много смислена кампания, предложихме много добри кандидати и за районни кметове, и за съветници. И още тогава получихме много положителни отзиви от провинцията. Много хора, симпатизанти, десни избиратели, хора, с които сме работили през годините, казаха, хайде да правим Синя България. Има нужда от ново дясно. То не е ли много раздробено това дясно? Напротив, както точно, раздробено и лявото? Точно това правим. Обединяваме го в момента. И още нещо. Не забравяйте, че много малко хора гласуват, а от тези хора много малко гласуват за така наречените десни партии. Тоест, има десни избиратели, които не виждат алтернатива и не излизат да гласуват. Защото не могат да припознаят своите идеи. Не могат да припознаят своите идеи, не могат да намерят своите водачи. И това, поучени от грешките на миналото, решихме да започнем да събираме тази разпиляна през годините десница, къде поради външна намеса, къде поради нашата глупост, буквално. И за сега смятам, че успяваме, защото събрахме 8 десни партии. Към нас се присъединиха и БЗНС. Очакваме и други земеделски формации да се присъединят. Работим добре. Сформирахме коалиционен съвет. Вече подреждаме нещата по провинцията, по щабовете. Номинираме кандидати. И съвсем скоро ще излезем. Има ли хора, които искат да влязат в тази битка? Има, разбира се, но разчитаме основно на предложенията, които ни дават отделните политически партии. Търсим след такива хора с такъв профил. На първо десен профил. На второ място хора с обществен авторитет. Защото в последните години българската политика липсват такива хора с авторитет. И още нещо. Търсим и професионалисти. Но не хора, които си показват дипломата и казват, ама си имам две магистратури и аз съм експерт, а хора, които са доказали в бизнеса, които са доказали в своята професия, които са се утвърдили и са доказали наистина, че са експерти. И даваме път на млади хора. Хора, които искат да се занимават с политика и на които политиката не им се спуска и така от небето, а трябва да си минат по съответния път и да заслужат своето място. Ще имате ли силите тогава да минете 4%-ната бариера? Нашата цел е с малки стъпки... Да се заявите ли? Да, с сега? Малки стъпки да тръгнем на един дълъг път. И смятам, че целта ни ще бъде постигната. Защото ние не си поставяме големи цели. Обикновено всеки казва, ние като вземем властта, ние тръгваме с тази цел. Да обединим десните, освен това да привлечем качествени хора, защото това, което става в момента в българската политика, е буквално позорна регистрация на печални герои, бих казал. И отвръщава и завършва... хората да гласуват ли това, точно което така. Остава? И още нещо. Този парламент започна с една голяма надежда. Надеждата, че ГЕРБ, СДС и ППДБ ще направят истинско евроатлантическо мнозинство, което ще направи нужните реформи, ще наложи една дясна икономическа политика, ще лансира нови лица в политиката. Напротив, това, което видяхме, беше точно обратното. Непрекъснати скандали, липса на коалиционна култура и много ниско ниво на политическия разговор. И ти не бяха коалиция, професоре? Аз го наричам коалиция. Те се нарекоха сглобка. Добре, сглобка е в техните очи. Реално, на политически език това беше една много зле изградена коалиция, без коалиционно споразумение, без ясно лидерство. Те допуснаха Пеевски да стане лидер на това мнозинство. А кой го допусна повече? Кой искаше Пеевски да бъде лидер? Слабите лидери на така нареченото дясно. Те допуснаха това. Защото на тях им беше много по-удобно с това арифметично мнозинство, което имат, да направят промените в Конституцията, които аз заявявам от сега,
те ще паднат от Конституционния съд. И всичките тези усилия, които се положиха, и всичките гръмки фрази, които произнесоха така наречените съдебни реформатори, се сгромолясаха. Но ако говорим за съдебна реформа, Синя България е готова да подаде ръка на всеки в следващия парламент, който иска да направи истинска съдебна реформа. А тази, която беше предложена? Ами тази, която беше предложена, тя, вижте до какво се сведе накрая. Да броим хората и квотите във Висшия съдебен съвет, да си разпределяме на квотен принцип регулаторите. Е, наистина, става положително въпрос беше... за овладяване на съдебната система, да? Така ли е направена? Ами в крайна сметка така се получи. Да, положително беше това, че може да бъде разследван главния прокурор. И аз това заявявам. В следващия парламент ние ще подадем ръка на ПП да направим съдебна реформа. В този контекст, извинявайте, съдия Талева, която е адхок прокурор в момента. Не ви разбрах. Какво направи в този контекст адхок прокурор Талева? Не мога да ви кажа, не мога да коментирам отделни личности, но започнах от там. Всичките заявки, с които дойде това евроатлантическо мнозинство, според мен не са изпълнени и всичко това накрая завърши с скандали и с позорното сваляне на един, аз бих казал, достоен председател на българския парламент. А защо го направиха? Защо взеха главата на Росен Желязков? Знаете ли, в политиката много често политиците губят главата си и губят ориентация. И за мен това беше буквално едно отмъщение на хора, които се чувстват тежко уязвени в ситуацията, която се е създала. Защото големите удари, които някой понесе в последните седмици и месеци, беше определен от ППДБ. Главният секретар, предложен от ППДБ, е уличен в корупция. С повдигнато обвинение. Началника на митниците също. Това е грандиозен скандал. И естествено, тези, които носят отговорност за това, се чувстват уязвени и стигнаха до там заедно с БСП и заедно с Възраждане да свалят председателя на парламента. И то кога? Един ден преди края на реалната работа. Добре, на българския парламент. Добре, след всичко, на което ставаме свидетели, след тези нападки, ако щете заклинания, след това да ми пак да си говорят, защото казахте, вероятно ще видим и решение от страна на Конституционния съд, че част от тези промени са противоконституционни. Отново Радев ще трябва да реди служебен кабинет. И това да ги оплаши, така че да направят този път коалиция. В крайна сметка, вижте, това са едни безплодни усилия 10 години. От 2014 година, преди това много се говореше, но реално от 2014 година, 40-то Народно събрание, започна някакви действия в тази посока. Постигна се и така наречения исторически компромис, ако си спомняте, и заради който малко по-късно падна жертва и 43-тия парламент и се разпадна и правителството. 10 години съдебна реформа и конституционна реформа, които завършиха как? С скандалното разпадане на 49-тия парламент. Какво идеята и борбата е кой да овладее повече, държавата ли? Според мен това излиза на преден план. В основата стоят слаби политически партии, неподготвени политици, липса на политическо лидерство, липса на ясна и добра коалиционна култура. И аз бих казал нещо съвсем простичко, което биха казали всеки човек, който наблюдава българската политика. Липса на елементарно възпитание и нормални взаимоотношения между депутатите. Това, което виждаме, на това трябва да се сложи край категорично. И кой може да го сложи този край? Казвате, ние влизаме с заявка, с идеята пътя да е дълъг и си даваме сметка, че може да не минем 4% дълго, бариера. Дълго време ще се лекува българската политическа система от раните, които нанесоха случайните хора, които влизат в българската политика. И това не е само на национално ниво, това е и на местно ниво. Общинските съвети страдат от въпиюща липса на компетентност. Там се разиграват такива драми, които замъгляват погледа на общинските съвети. Какво се случва в СОС? Ами в СОС се случва също, защото вие ще ме питате след малко, вероятно чух анонса за исканите оставки в СОС. В последните седмици и месеци ГЕРБ умишлено, непрекъснато пуска такива димки в Общинския съвет. Възражения срещу уволнения на служители, искания за оставки и друг тип скандали, които предизвиква дори около избора на председател на СОС, за да се отмества погледа от големите проблеми, пред които е изправена София. Аз ще ги кажа сега. А Васил Терзиев справи ли се? Защото отново от ГЕРБ чухме, че, цитирам, има съмнение за поръчки на Терзиев за над 100 милиона лева. Тези това съмнения, проверихте ли го? Това трябва да се внесе в Общинския съвет или в комисиите за разглеждане и тогава мога да се произнеса. А по някакви фърлени в пространството обвинения аз не мога да се произнасям. Но искам да кажа следното. Заявявам го за първи път публично
чрез ефира на България On Air. Столицата има сериозен проблем, не казвам криза, с отпадъците, с управлението на отпадъците. Ако не се вземат много бързи мерки, ако не се напише една пътна карта още в следващите месеци за справяне с проблема, не искам да навлизам в дълбочина, само до една година ние ще имаме тежък проблем, подобен на този преди 20 години, когато София се зари с боклуци и трябваше да балираме отпадъците. Трябва да се вземат решения в тази посока. Освен това, София има тежък проблем с топлофикация. По тези проблеми никой не говори. А това са стратегическите сектори. Какво прави кмета по тези проблеми, които бяха в основата на кампанията? Сега се сещам. Да, всички говореха. Всички говореха за северните територии. В момента ние не виждаме решения, които да се дават в тази посока. Разбира се, има единични решения, предложения за развитие на София към на север, за успокояване на натиска към южните територии, но решителни действия в тази посока няма. Остава само на хартия и само пожелателно всичко това. Точно а проблема с отпадъците, казвате, е сериозен. И затова вчера... Пътна карта няма, а те се губят, професоре, така се оказва, да не ги видим някъде хакнати. Не, между другото ще ви кажа следното. Вчера имах питане по този въпрос, на което ми отговори един от най-добрите експерти на Столична община, директора на мисляче на управлението за по екология, господин Георгиев, който каза: имаме проблем. И го казва професионалист, който върши точно тази работа. Те искат, очакват от нас политически решения. Така наречената трета фаза на завода за отпадъци липсва изгарянето. Липсва обещаното изгаряне, което ще донесе енергия в топлофикация и ще поевтини цената на газа и на парното. Липсва тази фаза и няма никакъв начин тя да се създаде. 6 месеца, грубо казано. Освен това, депото, което ползваме в момента, се пълни с много по-високи темпове от предвидените и има запас за около 32 месеца. В най-добрия случай. Казвам го, защото това е сериозен проблем. Ново депо не се прави за един месец. И на фона на тези проблеми, всичките тези димки, за които говоря, оставки... Ама защо никой не иска да ги реши тези проблеми? Защото са трудни, те са политически ама проблеми. Ама струват и много пари ли? Защото казвате, никой не мисли за ново депо. Разбира се, че струва много пари. А това да не е като да го знаем от днес? Ами разбира се, но не се казва публично, не се дискутира, не се коментира, не се влиза в дебат. Карат се публично в предзавода за буклук. Как работели инсталациите? Да, това е много важно. Кой е виновен? Кой е виновен? Няма... И в това студио кой е виновен ще го установява, да речем, някакви комисии или ще го установява съд, ако се стигне до там. Общинския съвет трябва да взема политически решения. Предложих на последния председателски съвет по инициатива на председателя да свикаме в председателския съвет изслушване на шефовете на топлофикация. 6 месеца вече столицата, столичния общински съвет отначало не работеше. Сега заработихме, ние нямаме изслушване на директорите на топлофикация. Какво е положението? Не знаем дали това действително... Това беше основна тема. Основна тема. То е ясно, че е претвали дружеството. Има и още един проблем, който мина и така през медиите и не го забелязаха така сериозно. Държавата дотира дружеството години наред. Дотира, обаче се оказа, че това е нерегламентирана държавна помощ и служебният кабинет отмени тази помощ. И сега въпросът ми, който трябва да задавам чрез ефира на България On Air към директорите на топлофикация. Какво правим, ако действително се окаже, че държавата не може да дотира топлофикация? Тогава кой ще плати тези пари? Общината не може. Добре, защо не си говорите с директорите на топлофикация София? Никой не ги е извикал до момента и това е работа на управляващото мнозинство, на кмета, на председателя на общинския съвет. Вие поставяте ли го този въпрос да бъдат извикани? Постави го на последния председателски съвет, председателя на общинския съвет. И какво ви отговориха? Той ми обеща, че ще ги извикаме изслушване на директорите. И още няма. Разбира се, то беше преди 4 дена или 5 дена. Хубаво ден, но това е резонен въпрос. Това са големи въпроси. Ако това се окаже вярно. Ако се окаже вярно, ние сме изправени пред криза. Това е сериозен въпрос. Нямаме когенерация, нямаме модернизация на топлофикация. Дружеството ремонтира по 4-5 км топлопроводи при положение, че е имало години, в които по 36-40 км топлопроводи са били ремонтирани. И затова аз реагирам така емоционално, защото не искам да се подменя истинския дневен ред на общината и да се подменя с дребнотемие и с караници. Това единствено обслужва тези, които не искат да се разкрива далаверите, не искат да се разкрива несвършената работа в Столична община. Вие показвате важните проблеми, професоре, но ако влезете пък случайно в Народното събрание, ще зарежете ли тази работа в Столичния общински съвет? Ние няма да влезем случайно в Народното добре, събрание. Добре, ако минете 4% бариера. С гласовете на сериозните... На този етап не ви смятат за това социологите. На сериозните избиратели.
И ние можем да бъдем именно този фактор от компетентни специалисти, от компетентни и изградени политици, които могат да вкарат един нормален тон на разговор и професионализъм, защото политическата работа е професионална работа. И тогава какво много аматьори влязоха в политиката, които си смятат, че и така може от студентската скамейка с развял 2-3 дипломи да стане веднага депутат. Дълга е политическата нива. И този, който влиза там, трябва да се учи и да започне от кухнята, а не да започва от парламента. Защото какво е това производство на закони? Всеки ден нови и нови закони. Вижте бизнеса как плаче и реве от това, което се прави в момента в парламента. Ще ви кажа нещо друго. И това е винално. Години наред. Години наред. 10% е лихвата за забавено плащане в България. 10% и тази лихва стои от 90-те години, когато лихвите за граждани и фирми и така нататък бяха много-много високи. Кого обслужва този висок процент? Няма в Европейския съюз друга държава с такава висока лихва за забава. Нещо повече. За граждани тя някъде е 4-5%, за фирми 7-8, а в България е 10% и за граждани, и за фирми. Направихме опит в Народното събрание да го променим чрез ето Народно събрание. Банките ни смачкаха. И не се намери никой вече колко мандата да постави отново този въпрос. Ние ще поставяме такива въпроси в Народното събрание. Вероятно на повърхността излиза лобизма. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Професор Вили Лилков пред Деня Тунер. Сега следват реклами. Вие останете с нас.